И здравейте, хора! Днес ще играем с моят приятел Хюсеин, както казах. Здрасти. Сега ще го смъкна. Чакам го да дойде. Тук съм. Влезе да те убия. Кой ще му убиш? Аз пъче около 10 минути да ви кажа. Сега виждам Хюсеин. Идва. Взима с тъпите лейдър барони. Аз съм с диамантини. И му взех и го убих един път. Сега ще го стрелям с полшанки. Той ще вземе полшанки. Ще вземеш ли? Няма без полшанки. Добре, е без полшанки. Някой ми звъни. Добре, ще изчакам. Ало? Виж, няма. Ай, така е. клипът беше на малко пауза, защото Ми звъннаха. Ако видиш къде съм... Аре. Само това е това. Чек. Добре, аре, къде си са? Не знам. Аре се крие, бе. Няма, аз трябва да се крия. Не ме виждаш, нали? Не те виждам. Къде си, бе? Къде си, бе? Уби ма. Що бе? Да, защото нямам кръв, аз не можах да се наям. О, мале, много неща имаш ти, бе. Изчакай ме там, чули? Окей, много проблем. Аз забравих, че снимам човек. Забрави, бе. Няма ли диаманти на вече тук? Няма ли? Аз нямам. Изчакай ме, иди и влиза. Стой там. Махни се, скри се от някъде. Добре, аз нещо... Скри се. Я искам да се видя. Скри се някъде и кликни. Иди гледа, нямаш право. Само взимай две неща ти трябват. Не ми трябва две неща. Лък, взе ли са ти? Да. Стрели. Меч. Тук. Чай да се подреда. Не иди, скри се от някъде, трябва да се скриш. За малко. Майко, аз се лета. Няма. Ей. За кой бягаш, човек? Ще му даде един кек, не са. Чай да изляза от водата. Аз пък чая да ям. Изчакай да изляза от водата. Искаш да идеш? Не, неща. Чакай да изляза от водата. Колко кръв имаш? Трябвам да ям. Трябва, дай ми да ям, дай ми. Няма, чакай. Ето си. Чакай. Не идва, махни се. Не вече, бе. Не, честно, чакай хек. Не! После ти казвам. Да ми малко време, те ще ми звъннат. О! Късето, мале. Един на един. За мен и за тебе. Чай сега трябва да ям аз. Ти нямаш какво. Трябва да взема нещо да ядене. И с полшанки ще играем вече. Не, няма. Той е вече трет. Няма. По-нататък ще играем, нали? Ама не са. Друг път. Трябва сега се тренираме. Само видим. Човек, аз не знам къде се намира това. То няма да ядене, бе. Да, ама. Колко си имаш? Какво си имаш? Слагам ги, какво да взема? Аз ти къде? Махни се, нямаш право да влизаш, като излезеш вече. Не, аз такова слагам, че не ми трябва. Сега за кому дръж? Куш? Човек, убивам.
Аре стига, бе, човек, ще убия. Не се прави. С ръката бия. Чакай да отида. Не дей, спри. М, Аре, бе, стига. Един път, брат. Добре, стига. Стига. Ще убия, аз ти казвам. Добре, стига. Давай, Ще стига. хитна се. Ако му убиваш сега, ще няма да излизам от играта. Окей, бич. Бинг. Там ми трябва храна. Трябва ми броня. Няма храна тук. Няма. Баста път. Къде ми е? Къде ми е? Инфо. Няма броня. Знаеш кога аз да взема да взема с трябва ти да правиш секретив. Няма никакъв Аз имам креатив. там две такива, бе. Карай, няма без храна ще има. Защото сме пички. Излизай. Кое има? Излизай. Излизай. Не, няма. Излизай. Чай, трябва да намеря храна. Вече сме в бой, мора да се биеш. Не, трябва ми храна. Трябва ми храна. Така. Човек, трябва ми храна, на две такива съм. Кръв. Да, на две такива съм. Как да пукна? Сега не мъгвай да взема по нещата. Ти как ме лъквай? Я сега ще лъкна. И би се до смърт. Лупича. Няма, поне... Къде си, приятелю? Пар! Човек. Какво правиш сега? Какво правиш сега? Какво правиш? Кажи ми. Нищо. Няма. Как ме уби? Ще бъда стига последен, моля. Колко кола? Махни Айде не ме блъй, бе. се тогава. Аз нищо не ти правя. Виж го. Сега ще виж. Да е до кръв съм. 3-1 за мен. Мирай, пич. Санята остана жив. Не, нямаш право. Ама ти как ми правиш? Чакай, ма. Умирай. Не. Умирай. Аре, бе, моля се, стига. Как ми правиш, човек? Добре, аз не те бия вече. Нямам броня. Още две ли трябва да са? Дай ми нещо. Имаш ли? Да. Чакай, аз ще тук са работите. Бăi, ти стой, взимаш, аз пък нямам. Виж. Взимаш. 3. Абале. Трябва да нареда сега. Ти? Трябва ми храна на мен. Без никаква храна. Няма храна тук. Ай, къде си? Готов ли си за бой? Не съм. Готов си? Не съм. Готов си. Почвам да те къртя. Казвам ти, че не съм ти пак. Казвам ти. Виж го. А, не. Не. Къде си? Ох, ма дейко на тъй, бе. Майко, здравото си пови. А, така. Те ще ми звъннат, ти казах. Взема би. Да се взема работи. Четност. Не сега играем, правим видео. Правим сега видео. Тихо ти, моля ви се. Правим видео, ти казвам. Видео правим, тате. Абе, стига. Плиз. Ай, ви, стига. И колко много хубаво ми идва като. Моля, играя. Чак, един хит. Не, вече почнах. Плиз. Ще се разсърдя. Аз съм само 2 кръв. Дай поне да те оставя поне на 2 кръв. Не. Едно. Чакай. Чакай, аз така.
Трябва да пълно правиш така. Писи. Ела тука, писи. Писи. Не. Чакай. Аре. Не е честно. Ела тука. Айде вече да свършваме, брат. Айде свършваме клипа, защото Хюсейн ще Чакай, отива. направи така. Хюсейн ще отива, ще излиза. Е така. Чао! И аз ще Милатко, излизам с милатко. Хюсейн. Къде е той? Къде си ти? Ето ме, зад тебе съм. Чакай да се направя аз така. С броните, като пичка. Ето ме. Бай. Бай.